човек, в смисъл. Да. Измислил го е. Как се оправя, аз не го знам. Добре си, като си гледал, добре си живеят. Добре, значи смисъл, това вече почва, виж, е това помисли някакъв, не да има някакъв вариант, тогава ако има да дам и тая кума, някакъв трето човек, който да контролира малко нещата, ваш човек, нали? Да, да, да. Да. Това просто сега не е. Ние просто казваме, че за да правим снимки, нали? За това да правим. Точно така, да. Те хора ще трябва да имат някакви съгласие относително към вас, да дадат за, нали, там да прави снимки с тях. Е, това е ясно. Да. Това не си е добра идея, защото така ще може ли това друго. Subaru Forester 2023 model. Pretty nice vehicle. Sunglasses storage here. View to the rear. Rear seats. Armrest with storage under. Cups and bottle holder. Switch. Automatic gearbox. Driving mode selector. Buttons. Knobs. And computer screen display. Onboard computer screen. Two analog meters. Very nice. Let's go see from rear seat. It's very roomy on the rear. My legs are comfortable. USB ports. View to the front. Driver cockpit. Ordinary roof. Illumination. Handles and foldable seat plus big trunk. Let's go see the trunk now. Не, не, не.
Само ти да си знам. Само че ти ще не държа. Да. Диги срок. Ма нека ти съм.